да отиваш? Добре. Да. Айде ние да отидем на мокрото. Хайде, Симона. Знам, че си шампионка. Хайде, дай ръчичка. Моли, тук имаше една рибка долу. Я да видим дали ще я намерим. Имаше рибки. Thank you.
Deci, da, pudulatul. Аз ще ме гусна, така с ръцете ще ме държа
Thank you.
samen tussen